Туристическа трудова борса беше открита днес в фоайето на Висше училище Международен колеж в Добрич. Тя бе насочена предимно към младежи до 29 години, но се набираха и безработни от останалите възрастови групи. Целта на днешна специализирана трудова борса с фокус към младежите е да се окаже съдействие на участниците на пазара на труда при задоволяване потребностите от кадри и покаже доброто сътрудничество между институциите и бизнеса в този момент. Липсват кадри на различни нива в туристическия бранш, заяви Димитър Димитров, председател на регионалната структура на агенцията, на хотелиерите и ресторантьорите. Очаква се завишаване на заплатите на персонала, добави той. Нашия град имаше над 25 професионални гимназии, в момента имаме само 2. Всичките са солота, които изкарват децата, учат ги за нещо, стават нищо и по обратния ред ги въртаме в бюрата по труда за преквалификации, обучение, наново пак обратно при нас с наставници и виждате какво е положението. Нямаме квалифицирана работна ръка.